Hacksoft. 4 неща искам да ви кажа. Питаха ви дали ви е харесало. Я дайте пак, хареса ли ви смисъл целият този фрешъп? Дайте един много хубав рунд аплодисменти и викове за ФСС. Те са тези, които са се погрижили за вас. Вярвам, че някои от вас с времето ще станат зад трибуквието, за да се грижат за следващата младеж. Избрали сте най-доброто място за учене на тези неща, факултет по математика и информатика, нали там, софтуерно инженерство и така нататък. Третото, може би си мислите, че основното нещо, което ще вземете от ФМИ-то са знания и ако си дадете зор, ще научите много неща. Ако не си дадете зор, пак все нещо ще научите, все нещо ще минете през първи, съответно и втори курс. Но извън знанията, по-важното нещо, което аз бих ви казал, са хората, запознанствата, приятелствата, връзките, които най-вероятно ще останат с вас до живот. Така че това събитие, което в момента се организира тук, може да се окаже най-важното ви събитие от всичките 4, 5, 6, 7 или 8 години, колкото ще стоите съответно в ФМИ. Не се плашете, просто бъдете социални, говорете си с хора, запознавайте се с хора, защото това е нещото, което наистина ще остане с вас в годините. Здравейте, ние сме от Hacksoft. Имахме една много яка томбола за едни много фешън слушалки на Razer. Дани натиска бутона, върти се едно колело. Станимир Колев долу на черта. Видели сте? Браво! Дай да правим победител! ФМИ-то е добра сделка. Повече по въпроса, когато се видим след 2-3 години и има смисъл да ви обяснява защо ФМИ-то е добра сделка.